Добро утро! В това видео ще си говорим какво работя и ще прекарате един ден с мен. Така, в момента се гримирам. Доста ми се спи, защото не мога да се наспя. Сигурно 2 седмици спа по около 6 часа, които не ми стигат изобщо. И след като се гримирам, ще оправя вкъщи малко. Ще си облека. И заминаваме за работа. Ако ме следите от предния канал, там бях обяснила какво съм учила в България, но ще обясня и тук, че в България завърших за медицински лаборант и съм работила може би 3 месеца като медицински лаборант. Но след това работих в по-скоро административната част на една клиника и от тогава работя само в администрация на болница и само с документи. Отново с пациенти, но не клинично. Завършила съм за медицински лаборант във Варна и тук в момента, където съм, работя в болница и съм клиник менеджер на клиниката и клиниката се занимава само с гръбначни операции. Само това, нищо друго не правим. И то ортопедични гръбначни операции, всякакви, просто абсолютно всичко, което може да се сетите. Това е накратко, но като цяло е много готино да работя в тази клиника. Идват хора от целия свят. Моят шеф е реално хирурга и той е доста известен не само в Англия, но наистина идват от целия свят хора. И не сме огромна болница, не сме с огромен екип, въпреки че сме около 50-60 човека общо. Но тези, които сме всеки ден там, които работим, сме по-малко, може би около 10 на човека. И пък админ тима е доста по-малко. Днес започвам една идея по-късно и мога да се оправя малко по-спокойно, защото понякога, когато започвам от рано, наистина доста ми се спи. Ето просто защото се лягам късно. Нищо друго. Тази, като се оправям, по принцип гледам някой сериал, се спускам тук на телефона и си гледам сериал всяка сутрин. Няма значение какъв. В момента сме започнали да гледаме, защото на мен става интересно. Постоянно ми излизат някакви мемета за дневници на вампира. И това е сериал, който реално започна да излиза, когато бях 8 клас и го гледахме. Половината клас сигурно сме го гледали тогава. Ако не половината, преди 5 човека го гледаха. Аз бях на 14 години, когато тръгна да излиза този сериал. И мисля, че го спрях, те били 8 сезона, аз даже съм забравила. И го спрях доста рано, защото вече завършвах и как ще се занимавам аз с вампири и разни такива неща. Та реших да си го пусна отново, просто така да го гледам, докато се оправям, докато правя някакви други работи. То пък вече ми стана интересно и сякаш не съм го гледала, не е минало чак толкова много време. Но пак 10 на година съм минала. И даже 2009 година. 15 година съм минала. И реално като почнах да го гледам и осъзнах, че аз даже не помня половината неща, които са се случили. Пък това е още на сезон 1 примерно. На сезон 2 започнаха повече неща да ми се губят и сега съм на сезон 3, където сещам се на някоя сцена какво се е случило, но като цялата история изобщо доста ми се губи. Това гледам в момента. Също гледаме и Манифест, което е доста интересно, но само първия и четвъртия сезон са в Netflix и прави гледането доста трудно, защото трябва от лаптопа да свържем към телевизора. Не, че е нещо сложно, просто като имаш котка и гледаш да няма излишни неща отворени наоколо. Така, след малко ще живна. Не пия кафе изобщо през деня. Сутрин също не пия нищо. Вярвам в естественото събуждане и ми отнема така около 1 час да се разсъня и малко да мога да говоря по-добре и изобщо да не ме дразни никой сутринта. Така, косата ми, интересен факт, взехме си филтър, който ще ви покажа след малко.
И с този филтър, тук водата в Англия е много твърда и косата ми беше много суха, особено откакто я изросявам, пък това е последните 6 години сигурно. И косата ми беше много твърда. Миналото лято, след като пътувахме напред-назад и в Турция особено, косата ми беше супер мека, даже не се бях взела греба, не се бях забрала четката. И въпреки това, косата ми беше мека, можеше да се прекарате пръстите през косата ми. Въобще не се заплиташе и тогава съзнахме, че може би от водата, защото аз тук взимам керастас, шампуани, олио, не знам си какво, маска за коса. И косата ми никога не беше толкова мека, докато там, нали, с някакъв хотелски шампуан, косата ми умекна. И си поръчахме един филтър за сушалката на душа. И този филтър реално се усеща доста. От първия път има голяма разлика в косата ми и това е само заради филтъра. Омекочи косата ми, изглежда доста по-лъскава, не се заплита, като цяло съм много доволна. И проблем има от миналата седмица, след като се боядисах, то беше нещо като тонер. Косата ми започна да се омазнява. Пък преди спокойно една седмица мога да мина без да си мия косата, защото тя не е мазна. И рядко се е случва, много рядко, но мога една седмица да изкарам. Докато в момента, още на първия ден, даже онзи ден измих с косата, тя беше мазна след като измих. Това не знам защо е, дали от филтъра, но пък филтъра го имаме от няколко седмици, а пък това се случи точно след като си тонирах косата. И не знам дали е от това, този тонер или нещо друго. Надявам се да е от него, защото той ще се отмие след известно време. И да е от това, защото наистина е доста неприятно. Не мога да смея косата всеки ден, нямам нито такъв навик. Косата се държа къса, защото не обичам да се дразни ме, когато се я измия, след това да изсуша и тя се заплита, когато беше дълга. Надявам се от тонера. Тази седмица ще ходим в Дъблин, в Султан. Трябва да измислям някакви неща, които да правим. Въпреки че една моя колежка, тя е от Ирландия и ми каза няколко неща, които могат да се посетят. Но всеки казва, че Дъблин е доста европейско-английски град. Има доста общо с европейските градове и с английските градове. Това ми е доста интересно. Изобщо не сме ходили. Ходили сме в Северна Ирландия. Но тогава беше по работа и само уикенда Влади дойде да обиколим около Белфаст, Антръм. Не бях впечатлена, не бих се върнала отново. Сега ми е интересно за Ирландия, дали прилича на Северна Ирландия, но ние реално ще сме в столицата, но въпреки че в Белфаст се мириш на овце навсякъде, въпреки че беше столица. Започнах да се събуждам. Ако се чуете къде съм седнала съм на земята. Аз обичам да се гримирам на земята от години и пред огледалото. И винаги гледам да е някъде до някой прозорец, да може повече естествена светлина да влиза. В момента е готино, защото започвам малко по-късно и влиза естествена светлина. Иначе така както е мрачно, основно на лампа се гримирам. Тази блуза я взех, тя е с дълъг ръкав. В сайта изглеждаше много готина. От Passenger, якито ми е оттам. Това е една марка, която много наподобява Патагония, но са една идея по-евтини. Но все пак са, нали, не са най-евтината марка на света. Тази блуза я взех, защото ме хареса. Отново имаме ластик тук на ръкава, който също много ме харесва. И искам да си имам няколко такива блузи, но материята е толкова прозрачна. Очаквах доста повече. Като цяло ме харесва както щито тук. И тук отзади има една голяма щампа и цветовете са хубави. По принцип тези марки имат много интересни цветове, които не бих се ги носила навънка, освен ако не отивате някъде на хайкинг или нещо такова, защото всичките им цветове са някакви странни. Но тези цветове не са чак толкова странни. Може да се носи в по-ежедневна обстановка. Това ще го върна, защото
Качеството изобщо не е това, което очаквах. Когато го сложа е точно като пижама и цялото прозира. Просто е доста лошо направено. Иначе те имат с рециклиран памук са направени 50 на 50, в случая 100% памук е тениската, 50% рециклиран памук и 50% органик памук, но просто не е това, което очаквах. Навънка времето е мъгливо, 5 градуса е, студено е. Просто дано скоро да се стопля. Там даже не се. Има вероятно да сложа и филтър и долу, откъдето тръгва цялата сушалка, но за сега сме спрели на този вариант. Все пак не искаме да омекотяваме супер много нашата кожа и коса. И малкият разбойник. Ой. Понеже нямам време да закуся, не знам защо се мотах ниска, направих се в една чашка, ще си хапна по пътя в метрото. И по принцип използвам йогурт, но нормален гръцки йогурт, но в момента имаме само такъв, който е с плодове, си го казвам, плодов вкус. И моята любима гранола. Това е любимата ми гранола, защото вътре има и лешници и шоколад. Добре дошли в централен Лондон. Това е сградата на IKEA с Nike. Надолу е Regent Street. Тук няма да се показвам лицето. Телефона ще е плътна до мене, защото знаем, че тук много крадат. Не искаме да рискуваме. Така, нямам да вървя много. Обикновено звъня на нашите да се чуем за малко и чуем на работа. Исках да се взема напитка отпред, но нямам време. Не знам днес, защото така се забавих. Слънчево е. Много яко. Не сме виждали слънцето. Онзи ден имаше, но преди това с месеца нямаше слънце. Само се иска да схвърля това. И ще се включа след малко пак. Излязох за 5 минути навънка. Искам само да ви покажа как пече. Наистина е много приятно, усеща се по-пролетно вече като пече слънце. Тази цялата улица от двете страни до края дълга улица е пълна само с частни клиники от двете страни. Всяка една сграда има минимум една, но някой, примерно в тази сграда може да има 7-8 клиники. Имам подарък. Добре, слънцето се скри вече. Време е за обяд и сега отиваме до Парет. И по принцип си нося обяд, но днеска нямаше. Също не ми се реши същото нещо за трети ден. И ще се взема само вече някаква напитка. Имаме такъв subscription за 30 паунда на месец. Вземате всеки ден до 5 напитки на ден. И си го ползваме с Влади заедно. Също тази гръбничка много готина, която ви показах по-рано. И тя не си вижда. И съм закачила Мартинс на моите колеги. Те бяха доста щастливи, защото знаят за този обичават миналата година. Тази напитка е безплатна и съм взела този сандвич. Той е нов и ако имате subscription, излиза с 10% по-евтина. И отивам сега към парка, който е наблизо. Аз от години обядвам в паркове. И на тази улица ми откраднаха телефон, между другото, точно и тук така. И за това малко по-внимателно. И от доста време обядвам в парковете. И е доста по-приятно. Излизам от офиса и не съм затворена цял ден на едно място. И сега ще на нашите да ги чуя какво правят. И ние всеки ден си говорим по време на почивката ми. И това за мен е някакъв ритуал, който аз не мога да заменя. Даже не искам да говоря с колегите си, ако ги видя. И ми става кофче, защото искам да се говоря с нашите. Между другото, не съм единствен човек на работа, който го прави. Вече приключихме
Отивам до магазина. Доста късметлийско, че точно тук от среща е магазина, който го има и до вкъщи, така че ще мога да напазаря от тук директно. Мисля да се прибера до вкъщи, да пътам с метрото и после да се кача нагоре и после да слизам надолу. Ще спестя. Няма 15 минути поне. Чайте тук да не ми откраднат телефона. И там се вижда все още залезчето. Да тъмно е вече. Живота ми замина, като идвах на работа, беше светло. Днеска беше интересен ден, защото много хора са болни. И трябва останалите хора да успяват да смогнат. Но като цяло имам много готин екип и също колегите са много готини. Основно са млади хора, ако не по възраст, по душа. И много добре се разбирам, но като цяло е доста чилна работа, но имам много пациенти. В Waitrose съм в момента. Това е според мен най-добрия супермаркет тук. И там един щанд с охладена, замразена риба. И тук я чистят, дано да има скумария. Въпреки че цените тук са една идея по-високи, нещата са доста по-качествени и много по-хубави. Мисля, че няма скумария. Можете да видите колко са свежи нещата тук. И накрая чистят и готова за фурната. Добре, имаше ципура. Не мога да се сетя дали съм яла такава риба, но имаше една друга. Реално си ги превеждам на български, защото въобще на английски не съм запозната с рибите. И търся една краставица, защото вкъщи има домати, има разни неща за салата. И там има краставици. И има картофи. Влади ще направи картофена салатка. И реално, ако се загледате, цените не са чак толкова високи от, примерно, добре, това е малка краставичка, но нормална краставица е горе-долу около между 70-80, понякога 95 в Сейнсбърис, в Теско. Така че цената не е чак толкова голяма, но тук по двете зеленчуци имат малко по-хубав вкус, а месото определено се усеща. След малко ще влизам към метрото. Пак има много хора. Снощи даже беше затворено метрото. В същото време до тук имаше хора, буквално до където снимам. И трябваше да вървя до следващата спирка, защото ако изчакам, просто ще е пълно с народ. Но тук постоянно има хора и преди Коледа е някаква пълна лудница. Тези ангели, които по принцип ги виждате в видеята от Лондон, са точно тук така ги слагат. И надолу по тази улица има супер много ангели. Какъв си бърз! О, какво правиш? Какво правиш ти? Фридко? Ой! Той по принцип не слиза тук, защото тук имаме стълби и той се стои до там. И само ако има някой тук долу, тогава слиза. Ой! Какво правиш ви? Някой път ме е страх, че като ме усети, може направо да излезе навънка. Сега не му се качва. Фриди! Фридко, елай тук! Елай тук! Айде би! Оле, тя котката докато се накани. Айде, Фриди. Айде, звучим да видим Нора какво прави. Ще чакам. Яко изглежда? Оле, добре изглежда. Ето я котката. О, Фриди, аз се качвам нагоре. Излъч ли? Айди. Така. Така. Отиваме да си изкъпя преоблека. Оле, че тъмно стана, тук няма лампа. Чакай, Фриди. Бързо. Имам неприятни новини за нас. За вас нищо няма да променя това. Имаме букната почивка.
ще ходим с Марти и Трив в април месец, другия месец реално. И реално Wizz Air, с които казвам, че повече няма да пътуваме, но всеки път пътуваме с тях, защото просто са удобни, но наистина ще се опитаме повече да не пътуваме с тях. Реално трябва да заминем сряда след обяд пътуваме и пристигаме сряда вечерта, там където ще ходим. Не знам дали ще ходим все още. И трябваше да се върнем неделя вечерта. И беше някакво такова, примерно 8 часа, ще пристигнем тук 10 някъде. Има време да се приберем, на следващия ден сме на работа, без да губим много от отпуската си. Wizz Air не само, че промениха полета за събота, ми го направиха събота в 10:30, което почти обезмисля нашето ходене там, защото щяхме да имаме 4 пълни дни, а сега ще имаме 2 пълни дни. Петък вечерта спим и събота сутринта трябва да пътуваме за Лондон, което направо безмисля цялото ходене, защото полета е 3 часа и нещо. За това време мога да стигна до Варна. Иначе не сме били там, гочно ще. Просто трябва да измислям някаква алтернатива. Това е Wizz Air от Коледа насам. Това е вече, не знам, може би 5-6 наш полет, който ние сме буквали, който променят датата и е за съвсем различна дата. Нали, тъй като те върнат парите, това не оправя положението, защото това не е свързано само с самолетните билети, особено като пътуваш някъде. Добре, че не сме запазили, просто се бавихме да запазим хотел, иначе в принцип хотела го запазваме веднага след самолетните билети. Този път просто се бавихме, защото сме 4 човека, нали, и изисква малко повече организация и като цяло е по-чил и не бързаме да ги запазим нещата. И вчера даже щях да запазя ходене до... Имаше такава атракция, тя беше по 50 паунда на човек. Добре, че не съм я запазила, защото в момента даже не знам дали... Просто дали се служава да учим за 2 дена. Наши билети, ами на наши познати приятели. Последните 3 месеца постоянно се променят датите. Постоянно отменят директно за целия ден се маха полета. Дори за Варна не летят толкова удобно вече. Преди полета за Варна беше в 9 вечерта, кацаш в 2:30 във Варна през нощта. Следващия ден си свободен и реално връщането беше също късно след обяд. И можеше примерно петък вечерта да летиш и неделя да се върнеш. Докато в момента няма такава опция. Опцията е 9 сутринта полет, който отива в 2-3 след обяд във Варна, което абсолютно никакъв смисъл да отидеш за уикенда. И като цяло си губиш половин ден. И пък можеш просто през нощта да пътуваш. Как се дано повече да не букваме с тях, защото наистина всеки път са някакви нерви, разправи. Трябва сега да... Ако си канцелираме този билет за връщане, трябва да се свържем с тях да канцелираме билета на отиване, защото няма много смисъл от него. Рибката съм я сложила с сол и лимон, само я вкусявам. И малко олио, забравих да я сложа олио този път. Но тя е най-дея помазна от скумрията. Жалко, че нямаше скумрия. И завивам я с фолио. По принцип скумрията я правя за 20 минути така, да се удуши хубаво. Не мисля, че удуши е правилната дума, но не се сещам за друг израз в момента. И след 20 минути просто махам. Тя вече е достатъчно, тя не е сурова, тя е годна за ядене, може да се яде. И я оставям за още примерно 7-8 минутки, да може да се запече отгоре. И става супер, гордо за половин час. И като цяло това е доста бързо, защото просто го слагаш във фурната и не се занимаваш. Влади е направил, сварил картофите. След малко ще сляза да оправим картофен салата и ще направим една свежа салата. Но просто в момента ще се изкъпя, за да не се занимавам после, защото после почва да ме мързи и влизам да се изкъпя и да смахна гръма чак в 12 часа. Те първа и аз се разсъмвам и не мога да заспа до 1-2 часа. А пък аз не съм спала 2 седмици като нормален човек. Това е котката, която влезе в чантата. Сега ще чуя какво става, защото падна заедно с чантата. Фреди. Между другото, той има TikTok акаунт.
Да. Много разговорлив. И е толкова крихка, че даже кожата сама се пада. Така ще оставя още 7-8 минутки отгоре да се запече и би трябвало да е готова вече. Тук имаме картофена салатка. Бъде направо докато се къпя. Вечерата е готова. Ето е ципурата. Между другото, с комарията какво се случва? Половината се изяжда за вечера, другата половина остава за следващия ден за обяд за работа. Така че и тази може така да се получи, защото ми изглежда доста... В смисъл не е малка риба и нахранва доста засища. Имаме салатка, още една салатка, имам лютенчка и сок от банан български. Хапнахме вече. Сега ще си суша косата. Оставиха малко. Също трябва да си правя маска. Сега се сетих защо оставих мокра косата. В принцип не оставям. Общо така минава един мой ден. И на работа, за съжаление, не мога да снимам много, защото просто работим с пациенти. Има вътре пациенти. Вътре има пациенти. Цялата компютърна система е с данни на пациенти, така че нищо не мога да снимам. И общо взето един мой ден минава ако всички са на работа и минава доста така спокойно, въпреки че има много пациенти, има доста работа, но като цяло се занимаваме с цялостната организация на пациента, от обаждане за това, че има някакъв проблем с кръста, с гърба, с всякакви симптоми и след това им назначаваме магнит обикновено, запазваме им час, след това организираме операции, процедури, всякакви такива неща и освен всичко това аз се занимавам с административна част, правя на графици, което не е нищо, не отнема чак толкова много време, защото сме 3-4 човека само в отделението и само няколко човека работим така леко на смени. Има опакване на пациенти, общо взето като частна клиника и като цяло като болница, където искате да се грижите за пациента. Е хубаво винаги пациента да е обгрижван, защото това са болни хора. И те винаги имат някакви въпроси, проблеми, боли ги нещо. И понякога те дори да не са такъв тип хора, които да се оплакват постоянно. Ако нещо, примерно, не върви както трябва, на тях им се струва, че едва ли не никой не им обръща внимание. Но когато... в смисъл, доста често през деня, просто деня минава да разговарям с пациенти, да ги успокоявам и общо заето да не могат да нямат някакви оплаквания. В смисъл да може да премине процеса им от влизане в клиниката до изписване след операция или преди операция, ако нямат операция, да премине добре, те да се чувстват добре и психически и физически. Та общо заето това правим на работа. Не изглежда като нещо, кой знае какво, но просто е интересно, защото научаваш нови неща. Аз никога не съм занимавала с гръбначни неща, никога не съм била толкова навътре. Нещо, че в момента правя операции, че съм толкова навътре, но екипа също е много готин, само млади хора. Основно млади хора работят, е доста по-приятно да се работи така с хора, които са близки до твоя акъл и е доста забавно, дори да стават някакви екстремни ситуации, ние винаги сме позитивно настроени с мен. Та, общо взето, това беше моят ден. Това работя в Лондон. Не съм излязла от здравната среда от не знам колко години. От 10 години. Аз съм в здравната среда. Това беше видеото. Надявам се да ви е било интересно. С малки ако так. Фридко, защо си мокър ти? Надявам се да ви е било интересно. Абонирайте за канала, харесайте видеото, последвайте ме в социалните мрежи и чао до следващия път!